Колеги, добър ден. Добре дошли на официалната пресконференция преди мача от група на Лига Европа Лудогорец АЕК. Пред вас са треньорът на Лудогорец Антони Здравков и Светослав Дяков. Те са готови да отговарят на вашите въпроси. Заповядайте. Господин Здравков, с какви амбиции влизате в този матч и с оглед ситуацията в групата, колко важна е победата утре? Вече няколко пъти имах тази възможност, за да обясна колко важна е тази победа, която предстои утре. За мен тя е задължителна, както и за отбора, тъй като играем на собствен терен. Отбора е дължен да излезе и да спечели този двубой и оттам да съхраним шансовете си, колкото и да са минимални. На следващите матчове да търсим също успехи и да направим така, че да преодолеем тази група. Видяхме съперника в миналия матч. Какво очаквате от него? Нещо по-различно очаквате ли в матча в Разград? И какво ще изисквате от вашите момчета, за да се противопоставят по най-добрия начин? Не вярвам отбора на АЕК по някакъв начин да промени драстично играта си. При всички положения ще има някакви промени, някакви тактически допълнителни указания, с оглед това, че вече ни познават добре като начин на играта и като вече се срещнахме. Не виждам причина нашия отбор да променя каквото да било. Просто ще се противопоставим така, както се противопоставихме там през първите 30 минути, да наложим нашия стил на игра и с това да се опитаме да спечелим двубоя. Ще помогне ли опита, който имате дълги години в Лига Европа и в Шампионска лига? За настоящия матч, непременно за победа. Добър ден. Смятам, че ще помогне, да. Нашият отбор е с доста опит в евротурнирите. Доста време вече играем заедно, така че това със сигурност ще бъде плюс. Знаем, че няма да бъде лек матч. В Лига Европа няма лесни съперници, но ние сме убедени в нашите качества и нашите възможности. Съм сигурен, че утре ще излезем и ще дадем най-доброто от нас. Gentlemen from Cyprus, in English, please. Okay. Вярваше, че Лудогорец заслужава да има повече от една точка до момента. Да, определено. Yes, definitely. Ние пропуснахме в Швейцария и в Кипър да вземем нещо. We missed the opportunity in Switzerland and in Cyprus to take what was supposed to be ours. И отчитаме, че това бяха грешни стъпки, които ни попречиха да имаме повече точки в актив и да бъдем по-убедени в това, че излезем от групата. And those were mistakes. We recognize those as mistakes that we've done that are going against our road to the qualifiers. Does the coach believe that if we do what we win tomorrow, they have chance to progress to the next round? Вярваше, че ако добре победи утре, имаме шанс да се класираме за същия кръг. Трите точки ще са един бонус към нашето класиране временно. Шансовете, вече казах, не са толкова голями. Ще трябва да чакаме грешка и на Цюрих. И съответно потърсим победи в оставащите двубои, за да съберем нужния точков актив да излезнем от групата. A win tomorrow will be a bonus towards our chances to qualify. The 3 points tomorrow will be a bonus for us, for the chance to qualify. And we have 2 more games where we need to show whatever we can, so we can keep our chances. Роска, заповядай. Господин Здравков, бяхме свикнали Лудогорец сякаш да мери сили с звучащи по-гръмко имена. Тези първоначално, които са сега в групата на Лудогорец, не изглеждаха толкова гръмко, защо все пак се получи така, че Лудогорец не успява до този момент да се покаже в най-добрата си светлина. Ако отбора на Байер Леверкузен е случайно име в футбола, е в Германия, не съм съгласен. Байер Леверкузен е с традиции в Германия от години насам. Дали е първи, втори или трети или четвърти, винаги е бил там. Аз смятам, че нашия отбор в нито един двубой и с Леверкузен, и с Цюрих, и с АЕК
не игра лошо, просто не можахме да спечелиме точки. И с Леверкузен тук загубихме двубоя при резултат 2-0 за нас. В Цюрих определено. Смятам, че отбора на Цюрих нямаше никакво предимство и превъзходство върху нас. Също се получи и в Кипър, с течение на последните 15 минути. Така че смятам, че нашия отбор играеше добре, просто нямаше късмета да победи и да отбележи съответно повече голова от противника. Роска, заповядай, после. Кладо Кешеро каза, че ви двубоя в Никозия, след като сте повели в резултата сте и играехте до този момент много добре, гола, който сте получили, ги е шокирал, отбора. Защо се получава това? Това не е ли малко разнобой спрямо това, което капитана Дяков каза, че имате опита вече в евротурнирите? Опита на играчите, на отбора, няма нищо общо с моментната ситуация. Всеки един отбор може да получи така психологически срив в момент от мача, да излезне от концентрацията, да излезне от релси и да тръгне да търси развръзка на двубоя по друг начин. Това е коментирано с нашите играчи. Смятам, че те са го разбрали и за напред всичко ще бъде нормално. Тейс. Yes. What's your opinion about AEK? And if you believe that Ludogorets is the favorite for tomorrow's match? Какво е мнението за AEK и смятате, че Ludogorets е фаворитът за мача? AEK Larnaka определено е един добър отбор. Разполага с добри футболисти. AEK Larnaka is a very good team with very good players. Но аз смятам, че ние сме по-стойностния отбор. But I believe that we are the better team. И ако ние разгърнем в утрешния двубой пълния си потенциал. And if we show our full potential tomorrow. Смятам, че трябва да победим. I believe that we're going to win. Мой въпрос е към Светлио. Так му заради изпуснатите точки, напрежение при теб и при колегите за утре психически, готов ли е отбора? Да, готов е. Аз много пъти съм казвал, че Лудогорец играе най-добре именно такива мачове. Всеки чака, всеки футболист в нашия отбор чака тези евромачове, евровечери. Те са наистина, колкото и си говорим, доста по-специални от мачовете от българското първенство. Нашия отбор е имат голямо футболно самочувствие. Смятам, сме го показали на терен, заслужили сме си го. И за това мисля, че няма никакво напрежение в нашия отбор. Единствено сме концентрирани, наистина сериозно концентрирани, да излезем и вече да запишем първа победа, тъй като на отбор като Лудогорец не приляга така точка актив до момента. Други въпроси? Плиз. Аз Как се чувстваш, че се тренуваш с Монци? Ами това са неща основно за статистиката и може би така за журналисти и за феновете. Ние не ги мислиме тези неща. Ако трябва да съм честен, всеки един мач от тези евромачове ми е много скъп. Така знам колко труд, колко пот съм хвърлил за да стигна от тези мачове. Така че това е нищо повече отколкото една суха статистика. Радвам се и съм щастлив за всеки мач, който съм играл и който ще им предстои да игра. All of this is only for the statistics, for the journalists and for the fans. I know how much effort I've put into being at this place to play as many games as possible, and I'm happy with what I've achieved. But in the end of the day, this is only statistics, and what matters is what we show on the field. Въпроси към господин Здравков и към Светлио. Каква е поуката, която си взехте от матча с Кипър? Какво е нещото, което не искате да повторите в утрешния двубой? Защото казва се, че човек се учи от грешките си, нали така? Определено. И не трябва да се спъда втори път от една и съща грешка. Това, което сме си извадили като извод, е, че в моментите, в които може да затвори матча, не трябва да ги пропускаме. Смятам, че това е същественото. Да, наистина, трябва да съм честен, аз така щях да отговоря. Важно е, когато имаме, особено в тези евромачни ситуации, да опитваме да затваряме мачовете, да става по-лесно, тъй като така един гол, наистина, колкото и опитен отбор да имаш да си, и много по-големи отбор от нас, така се им случва тази грешка, допуснат гол и така наистина се получава един срив, така и после много трудно се връщаш в релси. Но надявам се наистина така да не повтаряме грешките, а да се учим от тях, тъй като така умният отбор трябва да се учи от грешките. Други въпроси? Окей, please.
Тимиен за утрешния матч с Айк? Очаквам труден матч, аз пак ще кажа, тъй като в Лига Европа няма лесни матчове. I expect a very difficult game to say again, because in Europa League there's not easy games. Съперника, отбор, който обича да играе с топката, много наподобява на нас. The opponent is similar to our style of play. They like to play with the ball. Трябва да съм честен, така харесват ни като отбор, но смятам, че по-класният отбор сме ние и утре ще го покажем на терен. If I have to be honest, they are a very good team, but we are the better team and we're going to show it tomorrow. Други въпроси, ако няма, в края на пресконференцията по традиция обявяваме програмата за днес. Пресконференцията на АЕК е в 6 часа тук, тренировката на Лудогорец е в 6:30 на клубната база, а тренировката на АЕК е в 7 часа тук на стадиона. Заповядайте, знаете, по традиция са открити 15 минути тези две събития и след това ще ви очакваме утрешния матч. Лек ден за сега. Уважаеми.